Здравейте на всички! Аз съм Златина Симеонова и днешното видео ще бъде доста интересно и полезно за много от нашите клиенти. В това видео ще ви разкажа малко повече за структурата на нашето лице и за различните дермални слоеве и различните увреди, които могат да настъпят в различните слоеве на кожата и съответно процедури, които са подходящи, така че да можете правилно да комбинирате различни видове процедури или да изберете тези от тях, които са най-подходящи за вашата кожа и проблема, който имате. Структурата на лицето самото лице е съставено от три основни слоя, като първият най-повърхностен слой на нашата кожа, това е епидермиса. Това е най-външната част от нашето лице. Там имаме доста рогови клетки, които имат функцията да се регенерират и подновяват на определен период от време, като много често роговия слой е подложен на изключително вредното действие на природата, като силен вятър, което допълнително изсушава нашата кожа, или силно слънцелъчение, което води не само до изсушаване и появата на финни линии и пръчици, много често се получават и пигментни петна. Много интересно, че в епидермалния слой всъщност се намират хиалуроновите молекули. Генетично ние се раждаме с хиалуронови молекули в нашето тяло и когато организмът е млад, естествено той регенерира и подновява тези структури, но с напредване на възрастта, естествено тези процеси се забавят и нашето лице започва постепенно да се изсушава от по-мазна кожа, започваме да преминаваме към по-суха, порите започват да се разширяват. Това са нормални неща с напредване на възрастта и са ни необходими различни видове процедури, които да забавят тези процеси и да коригират несъвършенствата, които са се получили върху нашата кожа. За хидратацията на лицето и всъщност за стимулация, регенерацията на нови структури, за подхранването е изключително важно наистина да се извършваме процедури като хидрафейшъл, които са свързани с дермално почистване на повърхността, т.е. ексфолиация от мъртвите клетки на роговия слой на епидермиса. Изключително е важно да извършваме процедурата хидрафейшъл не само заради самото почистване, но и заради изключително богатият състав на серумите, които е вложен в самата терапия. Те са изключително богати на хиалурон, на витамини, аминокиселини и пептиди, които оказват изключително благоприятно действие на хидратацията и освежаването на нашето лице, предпазват от образуването на пигментации, но това, което за мен е приоритетно, е, че наистина в състава на хидрафейшъл имаме молекулата на хиалурон, която се усвоява от организма и в дълбочина тя наистина много добре подхранва нашата кожа и лицето ни изглежда много добре не само след самата процедура, но и дни наред след самата терапия. Втория слой на кожата всъщност се намират изключително важните за мен структури колаген и еластин. В много от предходните видеа съм ви говорила за изключително много процедури, които имат колагенно стимулиращо действие, но може би до сега не съм го обяснявала толкова подробно. Колагена всъщност представлява 80% от структурата на нашата кожа и е изключително важен. Той се намира както в състава на костите, на ставите, на хрущялите. Ние имаме изключително много колаген в нашето тяло, но естествено с напредване на възрастта той започва да намаля своя обем, като средно губим около 1% колаген на година. И е много важно да приемаме хранителни добавки, които да могат да забавят тези процеси или да компенсират липсите в нашия организъм. Има няколко вида колаген. Има колаген, който е повече насочен към кожата, друг колаген, който е повече концентриран върху ставите, ако имаме липса на колаген в тази област. Но наистина е хубаво, ако имате възможност да приемате този вид хранителни добавки, наистина биха ви били от полза в комбинация естествено с колагено стимулиращи процедури. Колагена всъщност
образува плътността на лицето. Тази плътност, стегнатост и свежест се дължи всъщност на колагена. Той оформя контура на лицето, овала, предпазва от загуба на обем, защото не знам дали сте забелязвали за годините, започва едно смъкване, започва загуба на плътност, много често тук в зоната около очите започва да плътват, тук се свлича кожата надолу, това е изключително неприятно и се получава точно от загубата на колаген. Друга съставна част, освен колагена, е еластина. Еластина, това е еластичността на нашата кожа. Това примерно, ако вземем една бременна жена, естествено кожата се разтяга в процеса на бременност, след което кожата има функцията да се прибира. Това всъщност зависи до каква степен ще се прибере от регенерацията и от еластина на нашата кожа, до каква степен тя е разтеглива и податлива. Много е важно наистина да извършвате такъв вид процедури във възрастта след 30. Поне до 60 е препоръчително, периодично. Моя съвет е поне 2 пъти в годината да се извършва поне един курс от колагеностимулиращи процедури, за да може да се забавят процесите на стареене и колкото се може естествено да се компенсира това в организма, като се подмладява по естествен начин. Най-хубавата процедура, която е колагеностимулираща, за мен остава веносвивата. Това е терапията, която наистина действа в дълбочина и стимулира колагена в дълбочина, а не само на повърхностно ниво. Естествено, тя работи и доста на повърхностно ниво, като изглаждане на финни линии. Но истината е, че проблемите най-често са във втория слой на кожата, там започва смъкването, там се образуват дълбоките бръчици. Всичко това е следствие на липса на колаген. Друга терапия, която е изключително хубава, е процедурата лифтинг на лице. Тя отново има колагеностимулиращо действие за стягане, за уплътняване на кожата, за възвръщане овала на лицето, оформяне овала на лицето, за повдигане на горен клепач и комбинацията от двете процедури веносвива и лифтинг на лице наистина дава едни доста хубави резултати и запазва младостта на вашето лице и най-вече наистина веносвива е процедура, която не е ангажирана с голям брой терапии. Може да бъде еднократно извършена, може да бъде серия от процедури през 2 месеца извършени, но абсолютно не ви ангажират с голям брой посещения. И последният слой от нашата кожа всъщност е слой, в който се намират мускулите, мускулната апоневроза. Точно в този слой в момента закупихме за работа в този слой, закупихме апарата 7D лифтинг на лице, който наподобява хайфо системата. Този апарат работи всъщност и в трите слоя на кожата, не само в последния, но е най-мощният апарат, който всъщност има действие върху мускулната апоневроза, т.е. там работим за стягане на мускулните влакна, за регенерация на нов колаген, отново за стягане, повдигане овала на лицето, повдигане на горен клепач, абсолютно в дълбочина. Разликата между новият апарат за 7D лифтинг и веносвива е, че единият апарат работи и на мускулно ниво, но няма отношение върху повърхността на лицето. Тоест, ако имаме примерно разширени пори, белези от акне или пигментни петна, той няма да повлияе тези проблеми, а би стегнал само кожата. Докато веносвивата е малко по-комбинирана в тази област, тя освен стягане на кожата извършва много добър лифтинг ефект и на повърхността на лицето, т.е. изглаждане на финни линии, свиване на поричките в дълбочина, премахване на различни петънца от лицето, било то от акне, пигментни петна, някакъв вид зачервяване или белези и работи много по-комбинирано. Там обаче имаме възстановяване 2 дена, в които не се слага грим, кожата е малко по-чувствителна и е необходимо малко повече време за регенерация и възстановяване. До края на месец февруари имаме намаление с 30% на всички видове естетични процедури и тези от вас, които желаят, могат да заповядат на безплатна консултация с наш терапевт, така че той да ги насочи по-правилно към подходящите за вас процедури.